Има някакъв полудел, де се качва на краната. Само да ви кажа. Скочи! Да! Жив е, не се трължи. Скачай! По това място е, гайс. Аз казвам да не го докоснем това. Снимам да... Само каленици да не умираш. Ни двамата не тая умиране, другите не са бъдат толкова. Как не се въжа, ма? Страшно. Не мога да бягам.